Здравейте! Аз съм Нора Юмер, специалист кинезитерапевт и управител на Център Кинезиолайф, град Стара Загора. Добре дошли в нашия профил. Тук споделям своя опит и знания в сферата на кинезитерапията и рехабилитацията. В Център Кинезиолайф, град Стара Загора, работим с хора с различни състояния. От посттравматични и следоперативни проблеми до неврологични увреждания като ДЦП, родово-травматични увреждания, инсулти и други двигателни или координационни нарушения. Също така подпомагаме на пациенти с дегенеративни заболявания на ставите, болки в гръбначния стълб, деформации на колянна става и много други опорно-двигателни проблеми. В нашия профил ще научавате защо се появяват тези състояния, как се проявяват, какви са рисковите фактори и как кинезитерапията и рехабилитацията могат да помогнат за възстановяването им. Последвайте ни, за да не изпускате полезна информация и съвети за правилно възстановяване и поддържане на здравето на тялото.